Здравейте хора, аз съм Асър, но вече се местя в друг канал. Каналът се казва Хълк. Така, виждам, че сте почнали да гледате канала, но ще ви помоля всичките сабскрайбъри, които съм събрал тук, да се преместят в канала ми. Линк в описанието ще има за него. Тук явно съм бил баннат. Добро. Бил съм баннат явно. И ето го стария клип. Така. Сега нека да видим. Така. Така. Ето тук. Ето го тук стария канал, как да се сменим кросхейр и такива неща. Това беше преди. Вече съм в канала Хълк. Ето го Хълк. Някой се нещо. The fuck? Ето тук показвам как се смените кросхейр и други неща. Значи каналът се казва Хълк. Ето го. Значи това е новия ми канал и вижте какво се случи вчера. Вале са пълни простаци, няма думи просто за тези такива простаци. Вчера, т.е. днес, сутринта, станах и с нагласа да цъка малко компетити, влязах, цъкнах един, спечелихме го, взехме ги, много жестоко ги взехме. Оттам нататък всичко се прецака, защото ме помислиха за хакер. Един каза, че съм лоухак, каза, че ме репортне, след 2 минути ми прави съобщението, че ме е репортнал и ме изхвърли от играта. Т.е. от сървъра. Това беше на Casual после. И ми изписваше ето вижте какво стана. Ето нямам нито един ден, в който съм баннат, просто в момента си преинсталирам играта. И да, главно искам да ви кажа, че се местя в канала Хълк. За сега съм го подготвил, така се казва. Информация има всичко, тук може да се свържете с мен. Да. Искам друго да кажа, че сега тук пред вас ще се абонирам абонирам от всички канали, които съм се абонирал тук. Но това няма да го заснемам цяло. Канала Хълк ще бъде английски канал, защото в него в него главно ще снимам на английски, а понякога на български, главно на английски. Да. Надявам се клиповете в новия канал да ви харесват. Ако обичате всичките сабскрайбъри от тук, може да ги прехвърлите ето тук. Защото все пак това ще бъде факт. Добре, 2 пъти се абонира за един на същи канал. Готово. Да. Това беше, надявам се клипа ви е харесал и довиждане. Тук отново ще направя клипа с кросхейр, тъй като този канал заминава. Заминава след като съберем 10 съб. Когато съберем тук в канала Хълк 24 сабскрайбъра, тогава ще изтрия този канал, ще направя този клип, ако не съм баннат от CSD, ще направя тези клипове. Това ще го махна. Би трябвало, той също ще го махна. Тук също и това също. В принцип аз имам повече клипове. Ето виждате.
тук не знам защо на 4 Трети коментара. хора. Аз съм Лазар, днес кажи да работя с това. Да, ето тук бях по-дребен, няма глас. Така стават нещата. Трети хора, аз съм Ами Лазар. гледайте, тук нямах никакъв глас, разбираш. Хубаво. Намерих се за тази. Да. Това беше топ клип. Надявам се клипа ви харесал. И довиждане. Абонирайте се за новия канал Хълк. И